Скъпи приятели, продължава нашата разходка тук на ден 2 на изложението, тази годишното изложение Ваканция Изпа 2025 в Интерекспо център град София. Сега пред нашата камера ви срещаме с представители от община Елена. Сега всеки един от тях ще се представи. Здравейте! Здравейте, казвам се Деляна Желяскова и съм работя в информационния център в града. Добре. Милчо Бонев, потомствен дърворазбар с ателие и други художествени дейности, като картини, всякакво изкуство. Окей, сега тук. Здравейте, казвам се Елена Иванова и работя в Музей на Възраждането Иларион Макариополски. Здравейте, благодарим за поканата. Казвам се Димитър Минчев и съм производител на местни продукти от Еленския Балкан. Събираме цялата култура и история на Елена тук точно на това място в този момент. Но какво продължава Елена да бъде уникална сама по себе си като община и това, което я отличава от всички останали? Ами, като за начало, може би това е историята и всичките останали забележителности от изминалите времена. Вече в съвремието бихме казали, че това е празника на Еленския бут, който е най-известен за момента. Продължава ли да бъде жива българската история на територията на община Елена, защото знаеме, че има страшно много културно-масови мероприятия, свързани особено с българския фолклор, които живеят със същия пламтящ огън и до днес? Разбира се, съществува, защото в Елена се провеждат фестивали, танцови, музикални, заедно с празника на бута. Има много места, където може да се посетят изложбени зали, има всичко могат да видят в Елена, а при мен може да се научат даже как да правят дърворазба и с какви инструменти да го правят. Което е твърде приятно, като включиш почивката и съответно усещанията за работа с дървото. Да си поговорим за акцентите, свързани с културно-историческите акценти в община Елена и това, което могат да видят всички гости, когато дойдат. Община Елена е наследник на култура, традиция, бит и фолклор. В община Елена могат да се видят различни аспекти на културното ни наследство. Това, което можем да предложим като експозиционна част, на първо място бих ви предложила да посетите родния дом на Иларион Макариополски. Това е човекът, благодарение на който ние имаме независима българска църква. Даскалоливницата, първото ни класно училище, е разпространител на духовност, на книжовност и на българщина. Камбуровия хан с една прекрасна етнографска експозиция и най-новият ни обект, това е художествената ни галерия, в която може да видите разположени на 2 етажа картини от фонда на музея. И знаете, че българина, освен култура, музика и история, обича и хубавата храна. И мисля, че точно към вас сега е и следващия въпрос да си поговорим и за кулинарните акценти, пък за гостите отново, да ги подготвиме, тези, които предстои да дойдат на територията на община Елена. Ами в град Елена има много производители не само на местни продукти, на много други неща, като основната идея на всички нас е да съхраним традицията и да ги правим по автентични рецепти, така както е било преди години нашите деди. Затова всичко, което се произвежда в Елена, е много интересно за нашите гости и е много вкусно. Добре дошли са всички да опитат на нашите празници, а и не само. Как успява младото подрастващо поколение в община Елена да се интегрира към тези културно-исторически ценности и случва ли се с днешна дата това? Благодарение на събитията, бих казала, които се осъществяват всеки месец, както има за възрастни, така има и за деца. Всеки иска да вземе участие и го прави, което е похвално и за ръководителите на съответните учреждения, които се занимават с деца. И по някакъв начин те вземат участие към нашия живот. А има ли приемственост между младо и старо поколение в общината? Разбира се, винаги е имало приемственост, защото, както се казва, младите се учат от старите. Всички уния занаятчийски умения, ако щете, вземете готвене, танци, всичко това песни и всичко е свързано с предаване на наследството от едните на другите и по този начин се възражда културата в България. Добре, и за финал на нашия разговор да кажем все пак за всички наши зрители, да презентираме по-скоро и пред чужденците община Елена в няколко изречения. Община Елена може да бъде едно лично емоционално преживяване и община Елена всъщност може да ви предложи кулинарен туризъм, чист въздух, природа и традиция, бит. Всичко това съчетано в едно. Очакваме покана. Заповядайте. Най-първото събитие, което може да посетите, е фестивалът Веселие в Елена. Сега през април.